Здравейте! Аз съм консултант на matro.net и сега ще ви представя двулицевия матрак Zero. Двулицев матрак Zero е с ядро от висококачествена пиана, конструирана така, че въздухът свободно да преминава през нея, което и осигурява максимална проветривост. Това проветрение гарантира добра хигиенична и здравословна среда за сън и почивка. Този модел е много практичен и лесен за поддръжка. От една страна, дамаската е лесна за почистване и не задържа петна. От друга страна, можете да освежите цялостно калъфа, като го свалите и го пуснете в пералната машина. Матрака Zero е с височина 18 см, което го прави изключително подходящ за поставянето му в различни по вид и конструкция легла и подматрачни рамки. Матрака Zero се предлага в още два варианта – с кокосова вложка и с мемори пиана. За повече информация относно всички продукти от серията Zero, посетете сайта ни matro.net или се обадете на телефон 0700 222.